Добро утро отново. Събота сутрин. Имаме си един програмист в студиото. Добро утро. Добро утро. А на какво е способен той в кухнята? Ето подбрани моменти от изпълненията му там. Ву е виетнамец. Живее в София, а кулинарните му интереси съчетават традиции от няколко континента. Днес ще приготвя сомс по виетнамски начин с карамелизиран сос и джинджерфил. Роден съм в Ханой, обаче се преместих да живея в България, като бях пети клас. И на 18 заминах за Щатите да уча. Днеска съм тук с жена ми и детето ми. Мерси. Давай. Все още не съм се научил да включа тази печка и заради това малко прецаках ориза. Прецакал си ориза? Малко, да. Ама... виетнамец да прецака ориза. Представяш ли си, нали? Никой не ми се е случило. Това е за първ път и направо си се засрамил. Това е вкуса, който търсех. 100% да от мен. Yes! Прецакал си ориза, обаче шеф Виктор каза, това е вкуса, който търсех. За ориза ли беше този коментар? Не, това според мен е за сома беше коментара. Да. Готвенето на ориз е трудна работа, така че иска си специфика. Но кой е най-строг, като ги видях сега пак тримата шефове? Кой е най-строг от тях? Мисля, че към мен най-строг е шеф Михалчев, но в същото време шеф Токев също е много строг. Шеф Токев гледа страшно, наистина. Да. Добре, връщам те. Накратко чухме историята. Роден си във Виетнам, 4-5 клас и заминал за Америка, нали така? Не, за насам. За насам, за България. Да. Каква е историята ти и как стигна до тук, на 31 години, женен си с едно прекрасно момченце, което видяхме? Да. Значи по принцип аз пътувах между Виетнам и България от много малък. Но пети клас се преместихме тук да живеем постоянно. Тук, нали, завърших училище и в Киров. Не е много хубаво училище, но в последствие... Защо не е хубаво? То било не е хубаво училище по времето комунизъм, но сега в последствие тренират само хора за технически работи, които не винаги сме подготвени за живота. Но имах голям късмет, че моето семейство много ценят образованието и ме пратиха в Щати, като бях на 18. И там в последствие смених професията 4 пъти, защото аз през целия си живот не знам какво искам да правя. Започнах като компютър специалист, програмист, после минах през изкуство, рисуване, после минах през бизнес и най-накрая завърших журналистика в Щатите. И имах страхотна кариера там. Имах много голям късмет да работя в най-големите вестници и телевизионни станции. И по едно време, че сега се запознах с жена ми, тя е програмистка и нещо се запалих по това пак. Научих се да програмирам и да дизайнам. Жена ти българка ли е? Тя българка, да. Тя е от Благоевград. И в последствие смених малко постепенно кариерата да се занимавам повече с софтуер и с дизайн. По едно време обаче ни писна да живеем в Щатите. Добре, но това е професия, която се котира в Щатите и изобщо в Западна Европа. Да. Да бъдеш програмист. Все пак обаче сте решили да се върнете. Да, най-вече защото, смисъл, имахме добра работа, но беше тежка работа. Тя като забременя, в Щатите е доста гадно законите за майчинство. Имат много малко майчинство, 3 седмици, мисля, и 5 месеци малко. Точно, тя от работа получи малко повече, пък взехме и безплатни моменти, значи 5 месеца, което пак е супер малко, за една майка се отдели от детето си. И на нас просто не писна това. Викам, няма смисъл така да си живеем живота, поне трябва малко разнообразие и продахме всичко, когато взех гражданството, разбира се. И се върнахме тук. Взехте гражданство и се върнах, американско гражданство и се върнахме тук. Да. Ву, ти си една много интересна личност. Журналист, програмист. Сега, кога всъщност се заинтригува от готвенето? Точно като тя забременя жена ми, ние преди това имахме много тежка работа и общо взето постоянно ядеме навънка. Ние работихме на много голям проект и тя работеше за Microsoft. Аз бях директор в една голяма компания и постоянно сме били по работи навсякъде и нямахме никакво такова
Ядохме само junk food и такива гадни неща. Но като тя забрана, решихме, че по-добре трябва да се научим да сме по-пълноценно семейство. При който ходихме заедно на курс по готвене за няколко седмици. Ама така за аматьори, колкото просто да се научим на основните неща. Като почнах това, веднага се влюбих в него. Нещо, което явно никой не съм знал, че мога и че толкова много обичам. И от тогава до сега продължавам да готвя, когато мога. Това ли ти е призванието? Казваш, че дълго време си търсил каква е мисията ти в живота, какво ти е на сърцето. Сменям си различни професии, различно образование. Това ли ти е призванието? Мисля, че ми е, но както в живота толкова пъти съм се изненадвал, като нещо почвам нещо ново, аз го обожавам и дам всичко от себе си. Но в последствие някакъв път нещо много интересно изникна и пак. Но за сега наистина това, което най-много обичам. И адски много чета, адски много се опитам да ставам по-добър в него. Ву, виетнамец, чиято втора родина е България, очевидно, след като си толкова малък, който е постигнал американската мечта и бил си директор на компания. Това наистина е впечатляващо. Ти си направо от тези дауншифтерите, това движение, което постигаш грандиозен успех с кариера и с пари и в един момент решаваш да намалиш скоростта, да намалиш предавката и да водиш по-спокоен начин на живот. Готвенето е твоя дзен, така да се каже, твоята медитация. Кое е първото нещо, с което впечатли някого, готвейки имам предвид? Всъщност, започва да готвя сериозно, когато тя забременя, но преди това съм правил няколко неща. Първият човек, който съм се впечатлил също в кухнята е жена ми. Бяхме в колеж заедно и понеже сме били много бедни студенти, съм направил стър-фрай. И каквото имаше в хладилника, и не че съм знал как се готви това, просто реших, че горе-долу така съм го виждал да се готви. Това е усет, това е талант, това е душата си влагат хората, които имат такъв талант да готвят. Добре, кажи, какво смеси? Какво взе? Сирене, хляб? Какво имаше в хладилника? По-скоро някакви зеленчуци, някакви скариди, каквото имаше в хладилника. Източна манджа си изготви. Да, ориз имаше? Китайско. Имаше и ориз, да. Как се прецаква ориза? Кажи. Това, което се случи в предаването Мастер-шеф е, защото оставях ориза на много висока температура, понеже ми се изключи печката по средата и бързах, защото ми свършеше времето. При който, ако готвиш така ориз, той отдолу изгаря. Много късно го осъзнах това, защото бързах да правя други неща. Но по принцип това не ми се случва. Ориза не е толкова трудно да се сготвя, стига да го оставиш на мира и на правилна температура. На мира. Да, не трябва да го пипиш, докато се готви. Да заври и после го спираш, така ли? Да. Го оставяш да поеме водата? Точно. Да, аз винаги или го преварявам, или го оставям леко твърд. Добре, и по-натам какво се случи? Как живеете сега в България? Доволни ли сте, че сте тук? Да. Има ли... Яд ли ви е понякога, че не сте останали? Не, абсолютно не. Ние сме много щастливи тук в момента. Живеем в много малко местенце. Това е втори апартамент на нашите. Мястото е нищо особено на Стамболийски, но сме много доволни. Имахме голяма къща, имахме всичко, което общо взето повечето хора си мислят, че си мечтаят. Обаче за нас това е много по-правен начин на живот, поне според мене. Излизаме всеки ден, имаме свободно време, имаме малко фирмичка за софтуер все още, обаче работим, когато си искаме. Това, което е най-хубаво според мен е, че имаме толкова много време да си прекараме с малкия и да си го гледаме и да му се радваме, докато е още малък, преди да е станал. Значи ето, на едното място изкараш много пари, работиш обаче едва ли не 24 часа си посветен на работата си. На другото място материалните блага не са толкова впечатляващи тук в България, но пък имаш време за семейството си, имаш време за приятелите си. Това е истината поне за мен. Как се казва сина ти? На 3 годинки, нали? Да, Ейдриан се казва. Ейдриан. Или Адриан на български. Адриан на български. Да. Учиш ли го на виетнамски? Говориш ли с него? Опитам се да карам нашите, те живеят тук също в София, но му говоря на виетнамски. Учи се, но за сега български и английски. Най-вече английски му е най-добрият. И ние му говорим на английски, тъй като не искаме той да забравя английски, докато баба му, дядо му, страната на жена ми и нашите приятели му говоря на български. Той ходи на българска детска градина също. Така че като цяло ще се научи и на двата езика. И се надяваме и виетнамски по някое време. Говори ли добре? Защото аз знам, че дечица, на които им говорят на 3 езика,
малко по-трудно проговарят, по-късно проговарят. Очудващо добре се справя, особено с английски. Той перфектно си говори, абсолютно всичко може да се изразява. Българския му е още малко трудно, но разбира всичко. Абсолютно всичко на български разбира. Много е сладък и много голям. Мен ми се стори по-голям от 3 годишен. Изглежда по-голямо момченце. Мъничък е, но да, малко философче вече си прави майтапи вече. Много изненадващо за 3 годишно дете. Но сме много щастливи да го имаме. Прави ли номера за привличане на вниманието? Да, вече да. И лъже някакъв път, прави манипулира. шеги. Да, абсолютно. Как си го представяш в бъдеще? Къде би искал той да живее, когато порасне, да учи? Аз не си представям толкова надалече. По принцип това, което би ме радвало е да е щастлив. Това е само единственото нещо, което има значение. Може да е много беден, може да няма никаква кариера, но стига да е щастлив и да обича това, което прави. Това е за мен. Как си почивате заедно, как си прекарвате времето? Казваш, че така обичате да излизате. Пътувате ли? Знам, че това е твоя страст, пътуването. Да. Миналата година пътувахме доста. Ходихме на много различни места, но тази година плануваме, след какво ще стане след като свърши Мастършеф. И аз мисля някакви Какво ще стане след като свърши Мастършеф? Как всъщност, откъде дойде това предизвикателство да участваш в Мастършеф? Да си премериш силите с останалите? Хванахме се на баса с жена ми, общо взето. Тя ми каже, да участваш в Мастършеф, тъй като ти готвиш. Аз викам, че аз нямам никакъв шанс. Аз си готвя 2-3 години. И не те вика, не, ще се справиш. И общо за идеята да видим дали ще получавам престилка. И получих престилка, при който ми дава малко самочувствие и мисля, че трябва да продължавам това да направя. И ние в момента с нея плануваме нещо, малко заведение, нещо такова да направим и заедно. С наградата, ако я спечелиш. Ако я спечеля, разбира се. Ма дори да не я спечеля, мисля да инвестираме каквото имаме малко, за да пробваме нещо друго. Нова кариера. Общо взето за малко. Нова кариера, вече. Така решавам, Да, след 6-те, които си сменил до сега, време е за 7-ма, примерно. Да. Браво на теб! Авантюрист, който минава през живота, играе, изпълни шепи с различен опит, не се е закотвил. Човек наистина съм за това да опитва различни неща, докато намери своето си нещо. Добре, и какво още за Мастършеф? Защото аз виждам, че има професионални готвачи сред участниците, които ти ги издухваш по пътя си. Значи, предаването е много тежко и хората са адски добри. Колко и да се изглежда, че някой път не им се получават нещата, тези хора са си дали душата, за да са там. И стреса някой път си казва думата, както ще се вижда по-нататъка. Но истината, че това за много хора е мечта. И за мен ми беше една абсолютно мечта, общо да участвам в него. Не мога да повярвам, че стигам до там, докъде съм стигнал до сега. И адски много ще се радвам да продължавам нататък и да видя какво ще се случи. Добре, ако спечелиш наградата, какво казваш, че ще планирате с жена ти? Къде ще пътувате? Къде ще прекарате лятната ваканция? Първото нещо, което ще направим ще обиколим малко страните, които не съм бил. Искаме да ходим следващото място, което искам да ходим е в Африка, в Мороко. Обичам много по-различни култури. Общо взето цели си живот съм го прекарал в 3 континента, част в Азия, част в Европа и част в Съединените щати. В Африка не съм бил, в Австралия не съм бил, в Тибет и такива места. Пътешественик си, ти били почивал в България? Почивам си в България. На българското море, харесва ли ти там? Абсолютно, да. Миналата година бях в Бургас за 2 седмици. И премиера призова да почиваме на българското море, за да можем да стимулираме бизнеса, туристическия бранш, защото има отклик на руски туристи, които са основните туристи по Черноморието. Как гледаш на това предизвикателство? Че руски президент казва да дипломатите... Българският премиер казва, почивайте, българи, почивайте на морето, нашето море. Не ходете в Гърция, не ходете в Турция, не ходете в чужбина, защото няма туристи. Руските туристи си остават в Русия и да не умре този бранш. Това означава, че цените са по-достъпни в България, така че да се надяваме тази година пак ще ходя с моите приятели на море и да е малко по-празничко, защото по принцип България е доста тъпкана с народ лятото. И хубаво нещо.
поне е за нас. Разбира се, че не е за хора, които да работят там, ако е много празно. Ето, един щастлив човек, един виетнамец, който обаче е родолюбец, обича България и ще се отзове на призива на премиера да подкрепи този бранш. Много ти благодаря, че беше с нас. Сега искам да поздравя двете дами, които са в нашото студио.